Значи искам да направя един бърз апдейт от към това, което се случва с протеста на еколозите, което всъщност бяха половината София, но това е друг въпрос. Най-малкото, че всички се обръщат като еколози към всички българи, които отидоха на протеста, при това, че това бяха нормални граждани, които съзнаха за какво става въпрос. Предполагам, че да, ти вече гледа клипа. С нашата госпожица Найденова. Дайна Найденова. Ако не си или който все още не е гледал клипа, ще оставя линк тук. Идеята е следната, че тя иска извинение от човек, който не е направил нищо лошо, за да представлява трето лице, което е пълна глупост. И с коментарите, даже точно в 9:30 на клипа, 2-3 секунди на клипа, тя задава и цитирам: какъв е интересът на BTV, най-голямата част на медия в България, да организира информационно затъмнение? След малко разравяне из интернет и в частност Wikileaks, успях да открия, че Вики Политова, която държи BTV, една от шефите на BTV, има 190 400 акции в Първа инвестиционна банка, която се предполага, че има пръст в това. И също така мъжът ти е един от шефовете на Първа инвестиционна банка, което горе-долу връзва всичко заедно. Ако не знаеш за какво става въпрос, първоначално идеята беше, че Първа инвестиционна банка и още няколко фирми успяха да затворят планините за зимата, което беше най-ужасното нещо, което се случило за по-голямата част от хората, които ходиха на планина в това време. Да, мисля, че това ще е. Ако имаш някакви въпроси или коментар, очаквам отговор от тебе. Ник, ще се видим скоро. Ник, и между целия спам, който мина през главата ми, забравих да спомена за репортерът, който бил злобно нападнат от дрогирани, надпушени екологисти, хипита, пърсънс, което всъщност не е чак толкова шокиращо, колкото звучи. Новините общо взето да представят протеста, представиха това. Защо не? И твърденията бяха, че репортерът е бил нападнат в гръб, съборен на земята, ритъм в главата, има сътресение, има счупен нос и някакви други глупости. Ник, ето ти снимката. Според, поглеждайки, не мисля, че можеш да видиш счупен нос или следи от ритане в глава. Но аз не съм точно експерт по тази тема, така че очаквам добър отговор от теб от тази страна. Ник, ще се видим по-късно.